Здравейте, приятели! Днес ще направя първата си тренировка на Moto Jitsu Brown Belt или кафяв колан. Започвам с първото упражнение, а именно кръгове. Целта е да направя по 3 кръга наляво и 3 кръга надясно. Тук кръга е доста по-малък. Диаметърът му е 6,1 метра. И така, въртя наляво. Мисля, че се справям добре. Доста по-тесен е кръга. Тук ключовия момент е погледът да е навътре в завоя, не надолу към земята, но навътре в завоя. Изнасянето на тялото като контратежест е също много ключово, за да може мотора да легне и да скъсява радиуса на завоя. Ето сега преминавам към кръгове надясно. Моят мотор е доста маневрен, но ако усетите трудност, може да включите към набора с трикове и леко задна спирачка, както и работа с полусъединител, за да може да скъсите радиуса отново. Предизвикателство е, но мисля, че се справям добре. Имам късмет, мотор е доста маневрен и с една добро изнасяне, с една добра контратежест нещата се получават. А дори не съм заключил волана. Следващото упражнение, приятели, е вълната. Разстоянието между конусчетата е 4,6 метра, а в страни отстоянието е цели 2 метра и 10 см. И тук ключовите неща са, когато стигнете до единия конус, погледът ви трябва да сочи вече към другия, към следващия. И контразавиване, контратежест и отново, ако мотора ви не е от най-маневрен, трябва пак да боравите, може да включите в арсенала работа с задната спирачка, както и полусъединител. Както виждате, аз използвам контратежест и гледам към всеки следващ конус. Тук отново ще ги завърта няколко пъти. Упражнението е много добро. Свиквате с машината. Свиквате да работите с плавна газ, с полусъединител. И така, третото упражнение, което ще направя, е аварийното спиране. Тук нещата загробяват и 5,5 метра. Дистанцията, в която трябва да спрем, само че скоростта вече е 40 км в час. В началото е доста трудно, това са все пак първите ми опити. Много често не съм прецизен с скоростта, влизам с по-голяма скорост, понеже и разстоянието ми за набиране не са много големи. Но ако съм по-прецизен, се получава доста добре.
Освен скоростта, трябва да сме прецизни в това да започнем да спираме на първата линия конуси. Общо взето трябва да градиме координация. Ключови моменти при аварийното спиране са да гледаме напред, а не надолу. При самото спиране използваме или двете спирачки, или предна, но аз ви съветвам да ползвате двете, като и двете спирачки се стискат плавно, както и се стискате лимон. Задната спирачка действа от самото начало, предната тук е доста по-ключова и без резки действия стискайте ги постепенно и плавно и ще видите как реагират спирачките. Идеята е, ако имате ABS, да не стигате до включване на ABS-а, а ако нямате, пък да не ви занася и поднася мотора. Другото нещо е с аварийното спиране да сваляте до първа предавка, за да имате готовност да тръгнете, ако този зад вас не спре. Това при аварийно спиране сваляте до първа скорост, пускате левия крак да ви подпре, десния крак седи на задната спирачка, поглеждате в огледалата, задното МПС зад вас дали спира, ако не може да спре, давате газ и се измъквате от ситуацията. И така преминавам към четвъртото упражнение, което е Parking Space. Тук идеята е да се правят осморки в 4 паркоместа, т.е. ето тези 4, които виждате. Идеята е да се направят поне 3 завъртани цели или поне 3 цели осморки. Цяло се справям добре за пръв път. Доволен съм. Отново тук ключовите моменти са контразавоя, изнасянето на тялото, погледа, който трябва да ga направи зад вас и прецизното влизане в контурите. От контур до контур. Трябва да се оползотворява цялото пространство добре, за да се получат нещата. Петото упражнение е триене на коляно, knee down, около 12,2 метра диаметър кръг или кръга на белия колан. Само че ще го оставя за следващия сезон живот и здраве, тъй като в момента и асфалтът е доста студен. Благодаря ви за гледането и до следващия път.